която според мен е много важна, много значима, това да поддържат националното чувство на българите в една ситуация, в която то е поставено на голямо изпитание. Мисля, че това е ясно за всеки един от вас. Живеем в един постоянно глобализиращ се свят, в който много хора се опитват да наблюдават чувство за национална принадлежност. Не е това, което трябва да ни ръководи непременно, но аз все пак си мисля, че както всеки човек е важно да знае кой е, така за всеки един от нас е важно да знае неговото минало, неговите национални герои, да знае защо всъщност той трябва да се чувства добре, да се чувства горд, да се чувства щастлив. Това ще принадлежи към един древен, преминал през хилядолетия народ с много герои. Хайде да поздравим с аплодисменти Господа. Искам да поздравите и госпожа Клячева, която беше наш медиатор между тези наши гости и нас в тази инициатива. Нашите гости съвсем скоро ще ви информират за това какво предстои от тук насетне в нашето сътрудничество. И благодаря на всички колеги, които са ентусиазно всъщност станали за причастни с вземане тази инициатива. Сега предоставям думата на гостите ни. Благодаря ви. За мен беше много интересно да видя вие как разсъждавате, защото аз преподавам студенти, много позрели от вас. Материалитета, както духовно, така и физическо. И бях много приятно впечатлен всички есета, които прочетох, които ме предостави. Защото констатирах едно обосноващо нещо до всички вас, че вие може да мислите и да разсъждавате. Есето е средство, което оказва човека по своята същност, макар някой път с някаква дума изречение. Не е нужно всичко да бъде пропитано с това, което трябва традиционно да се каже. И искам също така да ви кажа, че бяха прочетени много задълбочено. Хората, които ги анализираха, бяха от различни опции, както историци, така и филолози. И имаше също така и граматици, които се задират с тела граматиката, стилизм и така, да не ги изречем всичко. Може да обобща като начало, че есетата бяха много добре подредени по структурно съдържание. Второ се откроиха във всички есета няколко момента. Първият, всеки от вас откриваше мястото на Левски като дълховен водач на българската нация по тази епоха. Следващия етап, пренасяйте го по днешното съвреме, много от вас откриват, че Левски нямаше да може да съществува в тази среда. Защото Левски се ражда в епохата, когато българският народ е в своя възрожденски дух. Той твори, създава и съзидава. Той вижда своето бъдеще, вече извън рамките на Османската империя. А пронасихте се в днешната епоха да виждате бъдещето на българския народ в рамките на своето време. Вторият момент. Разкривате патоса на българските възрожденци в лицето на Левски и някои други, които сте цитирали, като Ботев, като Любен Каравел, като Раковски. Днес време се спирате на тези наши водачи, които днес ни водят напред, дали е в политиката, дали е в държавните институции. И в тях не виждате оная тяхна душевност, която да имат в нашата епоха. Те да им бъдат духовни водачи, а всички го получават с едни хора, като Иван Чукаджи-Пенчевич, който само гледа да трупа, а не да съзидава.
човек, който руши, а не строи, човек, който консумира, но не твори. Много добре сте ги откроили в своите есета. Това показва, че вие мислите, творите и оценяте времето, в което живеете, което е много важно. Другото, което констатирах, все още сте млади, може би трябва да минат още някои години. Вие не знаете себе си, как да откриете в това време. И аз се обръщам към вас да търсите себе си, вашата душевност. Да откриете себе си, това, което може да създавате, а не да разрушавате, което правят от тези, които вие ги виждате. И в заключение, искам вашия попътен вятър да бъде творчески, да се задавате, да творите и да мислите за онези, които ще дойдат след вас, какво вие ще им оставите. Като Левски. Левски не, както подчертателят, очаквал някакви бълденки да получи. Той е работил в една епоха, когато с пълното ясно съзнание е знаел, че той може би няма да дочака тази заветна мечта, свобода, за която той се бори, за онзи път, който той извървява по пътища на България, за да създаде тези комитети. Но въпреки всичко, той пред съда, когато вече трябва да се каже последното, с какво мисли, защото на всеки осъден на смъртно съдава, да се каже последното слово, той казва, че семената, които ги е хвърлял и посяпа от нивата, те ще доведат до богата жертва и български народ ще се възползва от нея. Пожелавам и на вас да творите, да сеете, но да чакате времето, когато ще бъдат да поживете вашите плодове и да се радвате на тях. Пожелавам ви по пътя вятър още един път. Млади приятели, бяхме особено изненадани, че се прояви такъв голям интерес. При нас стигнаха 34 ефекта. Естествено, комисията номинира 10, има 5 поощрителни награди, 2 трети, 2 втори и 1 първа. Но аз искам да ви кажа, че това нямаше състезателен характер. Това беше просто една възпоменателна проява, при която вие проявихте високо чувство за отговорност, високо чувство на патриотизъм и от името на двете фондации аз ви благодаря от все сърце. Основно, което ме порази, четейки есетата, беше, че на първо място вие слагате като качество честността, безкористността и служенето на народа. А след като вие това сте го усетили като пулс, то значи, че пулсира като частица и във вашите сърца. А това вече е много добре. Благодаря ви. Сега ще обявя наградите. Имаме 5 поощрителни награди, които са осигурени от Съюза на енергетиците. Едната е за Даниел Йорданов от 10-ти клас. Какво казва Даниел? За Апостола, за българската свобода е писано много и все още и се похвални слова. Но да се запише за него обаче е много трудно. Синицки Гори, 8-ми Б клас. Той казва, политиците да вземат пример от Левски. Иван Колев. Днес не забравяме, че Левски е най-големият българин, а след това име на футболен мотор. Георги Асенов, 10-ти Б. Неговата констатация е, че не почитаме достатъчно Левски.
Мартин Илиев. 10. Ето какво ни липсва днес. Действие и взискателност към себе си. Всеки вижда какво не правят другите и колко лошо го правят. Трета награда – Мартин Пушкаров, 10 август. А кои са нашите апостоли днес? Ни пита той. Честността и вярата на Левски в националното освобождение е основата на успеха. Николай Гърдан. Снежана Мечева. Ние днешната младеж трябва да вземем нещата в своя ръце. Петър Пенев. Днешните българи трябва да бъдат възпитани в родолюбието. Много интересна констатация. Защо Левски, който е икона, винаги всички стоят зад гърба? Защото никой няма смелостта да го погледне в очите. Биомед Травел ви подарява екскурзия за летатели. На 21-22 март в Банско двудневна екскурзия. От все сърце благодарим на вашите прекрасни възпитатели и подаряваме тези книги за библиотека. Благодарим ви, че станахте. Да? И само да чужда телевизия ЕМЕ да задам един въпрос. Да. Какво е статута на вашата дейност? Ами, преди всичко образователно и хуманитарно. Към вас отправяме още едно предизвикателство, обявяваме още един конкурс, условията за които доцент Аргатски ще ви каже. Мили приятели, приближават се избори. Ние искаме да изпратим към вас да отправим едно предизвикателство и вие да отразите формата, която си харесвате. Изборите са Европарламента и Световия парламент. Това, което вие постигнете в формата на снимки и в клипове или заснето, ще организираме през месец октомври изложба с презентиране на това, което е най-качественото и ще го представим в Академията за телевизия,
ефективна и интернет комуникация. Аз съм преподавател и ще ви срещна с колегите, които са бъдещите сценаристи, режисьори, артисти, които също ще се запознаят с вашето творчество и ще имате възможност да ги коментирате. А най-доброто, което го оценява от всичко, може да го пусне по някоя телевизия. Защото може да пусне като шаш, може да пусне като сироза и като комичен. Зависи. Господарите на ефира са много актуални и те харесват онлайното предизвикателство по времето. Ние да видим себе си, как изглеждаме, когато създаваме държавност. Много е важно. Държавността е опората на всичко. Вие като бъдеш някой от вас може да си не до велики должности, освен в рамките на България и Европейския съюз. Така, те как виждат тези неща и с ваше послание към бъдещето. Не е ограничена на тематиката. При селекцията ще се види това, което е най-доброто. Защото по-назното може да бъде клип, може да бъде шарж, може да бъде по формата на сценарий от артистите, които играят политическия живот, вие, които сте подбрани. Право на вашия избор, вие как го виждате? Пожелая ви успех на тези, които пожелаят да се включат в мини конкурс. Това е вашата душевност, изява и визия за бъдещето. Тоест ще бъде поощрено, защото творчеството трябва да бъде показано по ония достоен вид, който трябва да бъде, а не по този, който в днешно време се представя. Още път ви пожелавам успех и на тези, които ще се включат. Благодаря. Благодаря ви, усетите ви пожелавам много здраве и до нови срещи. Благодаря. Аз мисля, че на мен не ми е нужен микрофон. Свикнала съм да говоря пред такава аудитория. Изключително съм щастлива, че присъствам на такова мероприятие в моята гимназия. Защото преди 10 години, когато дойдох тук, такова нещо просто не можеше да се случи. Извървя се много дълъг път. Благодаря на госпожа Петкова, на госпожа Филипова, на госпожа Анева, Клячева, Неделчева. Всички те положиха големи усилия, за да стигнат и до тук в различните форми на извънкласни дейности. Това, че днес сте се събрали тук и че тук присъстват ученици предимно от малките класове, ми дава надежда да работим и не само на мен, предполагам и на всички останали, да работим още повече и да ви помагаме да израснете като истински хора. А факта, че сте се нагърбили да пишете есе за Левски, на мен ми говори много, защото и аз като някой от вас смятам, че е изключително трудно да пишеш за Левски. Така че благодаря на вас, че поехте в тази нелека задача да пишете, да работите в екоклубове, да спортувате, въобще да се занимавате с полезни неща. Благодаря още веднъж на преподавателите, благодаря и на вас, че оценихте нашите ученици и се надявам и за напред да работите в тази посока.